Това се откачаш на Hearthstone матч, не знам дали си. What to do? What to Добре, лол няма как да играем, защото се опитахте с Мони и не ви хареса. Диаго няма как да играем, защото не е ваш тип игра, предполагам. Не, защото аз искам да играя, аз не съм играл с вас доста дълго време. Ние не го форсваме, ние го побутваме. Ако после само ще си полети, Саш. You want it? I got it. И кога ще спре това известно време, Саш? Can I light your fire? Аз не играя Hearthstone, но знам за кой крип говориш. You want it? I got it. Е. Не, то е точно толкова сериозно, колкото към пети в Hearthstone. Ага. Не. Сашо, брейнфак да се, успокой се малко. Прекалено късно. Кое е якото, Сашо?